Компактните външни тела на системата Mini VRV от Daikin предлагат гъвкав монтаж в близост до дома или на по-скрито място в страни в градината. Новата серия S-Mini VRV от Daikin е най-компактната система VRV благодарение на малката си височина. Тя може лесно да се скрие, а освен това намалява времето за монтаж и необходимите усилия и може да се свързва към широка гама от вътрешни тела. Системата VRV с нейната подобрена дължина на тръбния път действа ефективно. Къщата е наскоро ремонтирана, съчетавайки традиционни елементи с модерен дизайн. BRC контролерът се вписва перфектно в интериорния дизайн. Подовото тяло, дискретно скрито в стената, предлага идеална алтернатива на стенните тела и запазва традиционните дървени греди на тавана. То е едно от най-тънките тела на пазара с почти безшумна работа, а гъвкавото статично налягане обхваща както скрит в стената монтаж, така и монтаж върху прозорачен перваз. Управлението на тялото е възможно най-улеснено благодарение на онлайн контролера. Винаги имате контрол, независимо къде се намирате. VRV се свързва с цяла гама от стилни и безшумни вътрешни тела, като отличените с награди Daikin Emura. Култовия дизайн на Daikin Emura превръща климатика в елемент от интериора. Daikin Emura е един от най-тихите климатици. При едва 19 децибела шум, вие не чувате дори как тялото работи, което ви гарантира добра почивка през нощта.